Йо! Здравейте отново, маняци и фенове на e-спорта и на Next TV. Време е за e-спорт с гости ни. О, тук гледам нашия рожденник, оператор направо. Ви е вкарал в кораба. Направо не издържа. През това време искам да ви представя тези двама джентълмени, с които ви запознахме в нулевия епизод на Next TV. Това са именно Тома Танасов и Георги Шушев от Dota 2 България. Момчета, здравейте. Том, здрасти, братленце. Здравей. Как си ти днес? Супер съм. Кефи ме. Цялата обстановка, екип е уникален. Забавляваме се. Перфектно. Ело. Супер. Йори, как си, братле? Прео. Преклек пиците. Екстра, екстра. Та тия пици. Тези пици, ева на Food Panda отново, че са с нас и че ни захранват така добре. Захраниха и диджея ни с шапка. Извинете, пици ли е имало? Да, Том явно е пропуснал вече пицата. Вече няма, ние изядохме. Аз казвам само ще малко. Как сте? Има ли дотичка? Има. Разбира се. Том, как е прекрасната ти приятелка? Ами, прекрасната ми приятелка е от Дота. Казва се Draw Ranger. Draw Ranger-ката. Да, точка. Как е? Гледа ли те Draw Ranger-ката от къщи? Разбира се, братле. Като играя, винаги ми гледа, разбираш ли? Так. Да, аз веднъж между другото играхме Дота с него и аз така добре го изгледах с Draw Ranger-ката 013. Чакай. Но спечелихме, тъй че. Това е грешка, не съм играл Draw Ranger с нея. Играх Viper с нея. Беше 32. Така ли беше? 32? 32. Много играш, той. Ма това не бяха. Разбира се, врата. Некви резултати тук вече почнаха да се обявяват. Аз съм като гощо вече проплеер. Е, стига да. Майко. Да, между другото, в стримовете се надявам скоро да може да видите мен и Лекси как фейлваме. А защо не и с тези двама господа? Някой път да направим плюс пети. Значи търсим си пети. Ние четиримата плюс един от вас ще направим Дота игра в стрима в едните седмици. Да, ще трябва някой да ни носи с джонката, че не е добре. Да, някой, който да ни носи, защото тук сме, както знаете, четири много слаби играчи. Доста. Така е доста слаби. Какво виждаме там, момчета, в момента на това видео? Това в момента, според мен, е The International Тревърчето. Скоро за Game Ninja. Скоро за Game Ninja. Да, всъщност, да, я направо ни разкажете, ако искате малко Ninja, за Game Ninja и вашето участване там. Game Ninja става въпрос за турнир, включващ 3 игри в момента, нали, за 2015 година. Става въпрос, разбира се, за Dota 2, за League of Legends и за Counter-Strike Global Offense. Наградния фонд е в размер от 20 000 лева. Което е предметни награди. Голямо е, смисъл. Да, да. За България особено е наистина доста голямо. Отколко? Обаче съгласни ли сте, че хората са по-гладни за парични награди директно? Зависи. Има го и това. Смисъл, в нашите групи доста смисъл. Защо е това? Аз, примерно, сигурен съм, че като тенденция се наблюдава повече хората да се радват на парични награди, не на материални. Защо е според вас това? Нормално е, все пак и в България, но все пак да не забравяме, ние този проект, който сме стартирали с Том, е от 6 месеца. Ние, ако започнем от самото начало, ние стартирахме първо с рейд предмет. Това са ингейм айтеми вътре. Ставаше въпрос за 300 рейд предмети. Да. Което е нищо общността. След това дойде втория ни турнир, който Pulsar. Бяха едни от първите, които се озоваха и помогнаха на нашите турнири. Може да си шаутаутвате всякакви фирми, нали? Ние знаем, че PC World също са... Те са главен партньор, нали? Това събитие. И такова. И те бяха първите, които се озоваха и дадоха награден фонд от мишки клавиатури, нали? И така ние след всеки турнир, който правим, нали? Както ние се развиваме, така и самото комьюнити се разширява и така нататък. От колко време се провежда и кой го организира? Game Ninja съществува от 2013 година, като през годините е имало CS1.6, League of Legends, вече Counter-Strike Global Offense, което за първа година всъщност има лан турнир по Counter-Strike Global Offense в България. Което както и за Dota. Се чакаме с нетърпение. Да. Dota 2 също, може би за втори път, ако не се лъжа. Не, и... за първи път. Всъщност да, прав си. Първи път, да. И то лан турнир за първи път. Какво ще видят посетителите на ивента и откъде може да се закупят билети? Ticket Pro. Онлайн или офлайн? Каква е цената на билетите и какво включвате? 5 лева е цената на билетите и включва цял ден, в който зрителите биха могли да гледат, разбира се, трите игри, както и ще има щандове за периферия, за всякакви геймърски неща. Също така,
Косплей, да, най-важното косплей, което е доста готино, нали? Я разкажи, Гоше. Косплей, смисъл. Мисля, между другото, има нещо много такова. Ние също това го дискутирахме в групата. Някои хора, примерно, казват, защо дам 5 лева, като примерно няма да има моята игра, нали, и те нататък, примерно няма играе. Но... Е, Dota 2 лига и Counter-Strike покрива 90% от игрите. Да, но не е само това, смисъл, самото изживяване. Аз лично съм присъствал на страшно много евенти и самото изживяване присъства на такова място след толкова много хора, защото се очаква наистина над 2500 човека да присъстват. Тук аз това ще да ви попитам колко хора очаквате като цяло. Очаквате над 2500, на 2500. Има ли ивент във Facebook? Има, да. Да, но обявяването ще е малко по-късно във времето, по принцип. А може ли да шаут-аутнете и другите комюнитита, които организират другите части на евента, примерно за League of Legends и за Counter-Strike, кой се грижи? За тях е АФКТВ. А Dota 2 сме ние. Да. Да. Турнира е изцяло на PC World. Ние просто се занимаваме от към Dota 2. Да, тоест вие, да, е, то е ясно, то няма кой друг освен вас да движи Dota 2 нещата на такъв турнир на този етап в България. Колегите от АФКТВ сигурно също имат какво да допринесат. Те ще го стримват ли това нещо, ще го излъчват ли? Разбира се, квалификациите и финалите, разбира се. Тоест дори човек да не отиде на самия евент, той ще може да го гледа онлайн, напълно безплатно. Много, но съветваме всички хора, които имат възможност. Да, заповядайте. Заслужава се, наистина, заслужава се. А кой организира косплея? Това вече не мога да кажа, но ще има косплей. Дали ще има състезание или там. А не се знае, че дали ще има награда за косплея. Точно, просто така, ще има облечени и интересни. Това няма как да кажем, не сме много толкова запознати вече, но ще питаме и ще го информираме към името. А как се провеждат квалификациите? Отворени ли са за всички? О, тази болка. Да, за всички са отворени. И... Тоест, да. Значи ние го направихме така, все пак това е One турнир, нали? И самата идея е да не се стига толкова лесно, нали? Защото тогава са финалите, нали? Ние го направихме така по-интересен начин да са 4 квалификации. Това са 4 бракета, нали, на прост език. Всяка квалификация ще включва 64 отбора с пълен състав, разбира се. И от тези 4 квалификации взима 4-те победителя. След това се прави... 64 отбора по 5 човека, това са 300 човека на кръг. Да. Разбира се. А колко горе долу очаквате, че ще се заяви? Или вече ясно ли колко човека по принцип... колко отбора са заявили желание въобще да участват на преварата? По принцип, не е... Смисъл, при нас е странно. Смисъл, ние, когато започваме да се занимаваме, ние бяхме направили едно в едно турнир, 256 човека се бяха записали. На следващия едно в едно турнир се бяха записали 512. Месец по-късно. Месец по-късно, да. А колко отбора имате записани до момента и колко очаквате за Dota 2 часа на този турнир? Записани отбора за момента няма, понеже... Няма записани. Още не, още не. А колко очаквате според вас, отбора според вас? Аз лично очаквам 128. Да. 128 отбора по 5 човека, това са над 600 играча. Пожелавам ви го, надявам се да има такъв успех Dota 2 часа на турнира. То всеки път е различно между другото. Ние цифрите ни изненадват самите нас. На мен ми е интересно колко е трудно и какви жертви са нужни като цяло, за да се организира и проведе успешно едно такова събитие. След всеки турнир, Томито знае, всеки турнир само сме хванали ебола. Много е трудно. Смисъл, изисква се много неспане. Смисъл, системата, тя е авторска, която правим. И се изисква доста време да бъде създадена. Също така организацията, в момента ли системата ни не е чак толкова автоматизирана. И в момента искам да използвам момента да кажа, че ще пуснем бета-версия другата седмица, която ще включва промяна на целия сайт. На профилите на отборите, на профилите на играчите и турнирна система. Което означава, че играчите и въобще потребителите на сайта биха могли много по-лесно да участват в турнири и също така да си гледат готините профили, защото се превръща едва ли не като социална мрежа. Изглежда много по-красиво вече. Абсолютно всичко сега. Да, защото ние преди го правихме по този начин. Това включва ли, извиня, че прекъсвам, Steam интеграция, искам това да ми каже. Ами... До каква степен е интегриран с Steam сайта и колко може да се... Да, знам. До колко е възможно да се интегрира с Steam платформата в сайта? Ами, по принцип... Това вече с Valve. Да, но в момента... Аз колкото знам, вие сте едни от комюнитетата в България, които са в най-топли отношения с Valve и водите активна комуникация по редица ваши далавери. Ами, по принцип, за момента, за момента интеграцията, ако бих могъл така да я нарека, се изразява в това да се вписвате в сайт с вашия Steam акаунт. Така. И съответно да имате Steam аватари, Steam псевдоним. А това включва и търнамент кодове за автоматично събмитване на резултати? Такова нещо не съществува. Не съществува за Dota все още. Не съществува за Лига в Лежа. Би било много добре това да го има за Dota. Но по принцип, да, ние имаме комуникация с Valve и това нещо ще бъде интегрирано. Пишете на Гей Бен, кажете му, че Джонката е казал, че иска... Мисля, ние искаме да го направим малко по-лесно и по-бързо да става самите играчи, защото до момента играчите трябваше ние да хостваме срещите.
Трябваше ние да създаваме лобитата, нали? Да, именно, именно. Малко по-бавно ставаха нещата. Малко по-бавно. А сега в момента хората реално ще могат сами да си резултват игрите. Да, това ще е много и стават 10 пъти по-бързо. Смисъл, екстра. Да. А и като Гейб чуе, че аз съм казал да пусне турнамент кодовете, ще ви се оптимизират и тия неща. Гейб, той е преклявал да яде понички. И той сигурно ги яде някакви златни платинени понички. Аз само колко пари си виждал ли си снимка с Геб, където е на рождения си ден две мацки, как му следва с кута? Виждал ли си? Е, не се съмнявам. Аз сега съм очуден, че само две мацки му следва. И той ти да имаш толкова пари, човек. Яни, къде те предстоят ли други турнири с участието на Dota 2 в България? Да, имаме малко. За момента има малко... Шушев в Twitch чата пита има ли кифтета. Къде кифтета? Кифтета, разбира се. Дали ще ми кифтати, но ясно. Можем да направим преди. Да, ако няма, между другото, смисъл хората те асоциират с кифтета, така че ако... Ще направим едно барбекю отпред на НДК, нали, горе на седмия етаж. Да, ние си го мислим, това нещо малко така... Народно е така. Малко народно, малко да се усети такова. Кифтета, кетчуп от това най-долнопробния, да салей. Не, чаква такъв. Да салей. Дай хай, 105 лева човек. И скъпа имам, ако са не. Ние не мога да дигнем един турнир тук от земята, ти викаш Хайнц, дайте сега по-леко. Първо рибата, после тигана. Да, момчета, шаут-аутнете, моля ви всички други замесени хора, за да им дадем един респект на тях. Шаут-аут на целия екип, който се занимава, нали? Марийка, тя... Марика, чакай, някакъв текст ми беше написал, аз си казах, че ще го забравя и да не ми се съди. Другите G-Play, нашите официални партньори, които ни помагат много, както и с нашите турнири, така и други неща. Друг Тон, който съм изпуснал. То реално са доста... Те са много... Давайте наред, който се сетите. Валфър най... Валфър да, вече да, е. Вал, да, Гейб. За това, че имаме билети, нали? Спри поничките така. Добре, това е добре. Кажете, между другото, забрах да попитам, кой ще коментира Dota 2 срещите и кой ще е хост на целия евент като водещ, имам предвид? Ами, Огрекаст. Огрекаст ще коментира. Да, това са Стоян и Ники, вие ги познавате от предаването. Кой ще бъде, нали, водещ? Има ли водещ за евент? Предполагам, че ще бъде Александър. Зинга, който беше заедно с Пай Лидър на гости в предния епизод. Мега скандален индивид, супер готин за гледане. Ми добре, кажете още веднъж за зрителите, кога и къде ще се проведе събитието? На 7 март в НДК, зала 3, която се намира на 7-ти етаж. Да, между другото, ние точно това дискутирахме, бяхме на оглед миналата седмица и малко трудно се стига. В смисъл, някои хора, които като нас, които не са ходили, нали? Все пак да знаят, както ми каза, 7-ми етаж. 7-ми етаж. Да, и веднага ще видите къде там ще бъде пред... 7 март, НДК, 7-ми етаж, 5 лева. Трябваше да стоите 7 лева. Да е по-лесно за помнещо си, по 2 лева да си ги делим, един за мен, един за вас. Горницата 2 лева си е какво? Няма те лъжа, Джонка. Значи, момчета 7 лева, на мен ги плащате и аз ще ви препратя към 5 левовия евент. Също като си замисля, ще ми се взима. Не, пса, под такова. Каузата е важна. Вършо, ние го правим с кеф, ние го правим с кеф. Така е. Смисъл... Поздравявам ви за това и от екипа на Next TV eSports със сигурност ще отразим този евент. Надявам се да ни пращате интересни новини за Dota 2 честа, за как върват квалификациите и така нататък. Кажете за последно на зрителите къде могат лично с вас да се свържат, за да ви последват и да ви... Не. Има само страници, може би. Чакай сега, нека кажем dota2.esports.bg. Да, това е новия домен. dota2.esports.bg. Това е нашият eSports проект. Да. Да, закупихме един много прекрасен домен. Така че eSports.bg може да видите какво готвят Том и Георги. Лекси, финални думи. Аз нямам повече въпроси, може би от Twitch чата нещо, понеже каза, че ще дадеш възможност за... Twitch чата казах само за кифтетата или поне... Да, те между другото, къде видят се сеща за кифтата между другото. Капи, значи по една капа за Twitch чата и... Предлагам да кажем, че това беше всичко от това интервю за тази седмица в eSports в Next TV. Другата седмица ни очаквайте с още един алманах, с още едни новини и с още един комплект супер интересни eSports гости от България и нашата състезателно-геймърска про-сцена. Нека помахаме сега на зрителите и да ги оставим с остатъка от програмата на Next TV. Чао!